Известният за жителите от района на Гоце Делчев плаж Топлицата е предпочитано място за спасяване от горещините и скуката. Карстовият минерален извор се намира в Мусомище и е най-голямата забележителност в селото. Басейнът е обществен и се посещава ежегодно от стотици хора. Тъй като е безплатен, се ползва не само от жителите на селото, а от цялата околия, а дори и от цялата страна и чужбина. Топлицата е предпочитана, защото има чист въздух, а красивата природа съчетава прохладна гора с минерални извори. Често ли идвате тук? Ами почти редовно. Сега пролета, като дойде водата особено, почти редовно съм тук. Защо посещавате това място толкова редовно? Водата е хубава, слабо минерализирана и е подходяща за къпане. Тя е за пиене, ако има някъде хубав извор, нали, е хубава, подходяща. Просто е много хубаво местото. За какво помага водата тук? Ами те казват на някои хора, нали? Аз мисля, че е така. За рани, за здравяване, за костната система, за очите е била полезна. И вярвам, че е така, понеже аз съм от доста години редовен посетител и смятам, че е така. Когато не дойде водата, защото има и такива години, липсва ли ви? Много ми липсва. Когато няма вода в басейна, има вода и там, където се събират двете течение фактически от централата и горе от канала, там има редовно вода. И някой път там вървим, макар че не е хубаво там. Ама там ходим просто да има вода така подходяща. И има доста хора такива като мене, дето обичат водата. Обичат я и зиме и лете. Вие кой сезон обичате да посещавате? Ами всички сезони. Аз обичам и зимно време, само да има вода в басейна, идвам да плувам и от хората съм, дето идват и през зимата. Обичам просто водата и през лято, и през зима. Тя е през зимата, как се казва, топлика, нали, на 22 градуса е постоянна температура и лято, и зиме, извира на тая температура. А басейна, нали, спада температурата, обаче през зимно време е прекрасна, нали, като малко има опит човек. И просто може да поплува така с удоволствие. Поне на друго място няма къде, тук е идеално. Обстановката в целия свят е тревожна. Вие не се ли страхувате? Ами ви сега страхувам се до известна степен, но като спазваме някои мерки, нали, сам човек няма не общуваме много. И дори да съберем повече, сме на разстояние и няма проблем. Басейните тази година са пълни. Наскоро са били и почистени. Най-големият от тях е дълбок около 1,60 м. Това го прави приятно и безопасно място за забавление на децата. Алекс, Марти и Наско са от късметлиите. Веднага след виртуалните часове, наложени поради епидемичната обстановка в страната, те могат да се откъснат от компютрите и да прекарат часове в игри край басейните на топлицата. В принцип, лято, всеки ден сме тук, но миналото лято водата изчезна за малко. Сега тази година пак дойде и цяло лято сме тук. А в момента не трябва ли да са на училище? Не, ние минахме учебните занятия и дойдохме тук. Да ни е повесело. За момента все още на топлицата няма спасител, но такъв ще бъде осигурен за летния сезон, който най-вероятно ще започне в началото на месец юли. Тогава ще бъде поставена и охрана, каза кмета на селото Тодор Либяховски.